Здравейте хора, днес ще ви покажа как инсталирате Need for Speed Most Wanted, най-новата версия. Първата стъпка е, влизате в Google Chrome за Munda и пишете Need for Speed Most Wanted, нали, ето това. Пишете го и то ви излиза, ето я играта. Последната май ще се пада, да, последната ето я Black Box, нали, това е най-хубавата версия, смисъл много лесно инсталира и с добри параметри, така че тръгнете на нея. Първа стъпка, запишете на диск или на Advanced Daemon Tools това мацата с Daemon Tools. Само малко се обърках. Трябва да намерите директорията на играта, ето това е инсталационният файл, натискате на него и сега ще ви излезе това, ето Run Setup, Yes, Next, тук избирате директория на играта ви, искате на Browse и тук си избирате папка, къде инсталирате. Аз искам в D Game и тук това дали да имате иконка на старт менюто, ето тук. Не, смисъл, аз не искам. И втората стъпка е точно това, да изберете директория на инсталацията и Next. Тук това е задължително, трябва да сложите тикчета на DirectX и на Microsoft Visual и да сложите дали искате да имате иконка на десктопа. Искам, да, нали, тук това окей и инстал. Сега ще спра видеото и когато почти се заредил, ще го пусна. Ето вече е готово, забравих да го пусна, нали, към края и затова направо излезе това. Нищо не е станало докато се инсталирало, в смисъл накрая това излезе. И двете натискате Next, в смисъл тук горе първото натискате и после Next. Това не е смисъл, може без него, но да си го има. Това не знам какво е. Окей. Finish. Едното е готово, сега Microsoft Visual. Тук трябва да го натиснете. Install. Една четвърта стъпка е да играете, но за тази цел трябва да се зареди ето това и след това да натиснете Finish. Ето готово е. Искате на Finish. След това и тук Finish. Това е сайтът на играта или не знам какво е. Няма нужда от него. Четвърта стъпка е да играете. Ето я играта, само да намеря. Ето това е играта, ето тук се стартира. Може да направя поредица как я играя. Ако искате, напишете в коментарите. Благодаря, че гледахте този клип, надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте палец нагоре. Абонирайте се за моя канал Христо Геймс. Ще се чуем много скоро. Чао!